Цената на постигнатия граждански мир вчера е 80 рамени полицаи. Равносметката след сблъсъците на 2 септември е десетки ранени и задържани, както от протестиращите, така и от полицията. До напрежение се стигна още в ранните часове на деня, когато дойдоха и първите линейки. 17-годишният Никола е сред пострадалите. Отива на протеста по светло и за кратко, тъй като се оказва в епицентъра на сблъсъците. Излезнаха от редиците на полицаите, формени с спрейове, и започнаха да пръскат наред. А мен ме напръскаха от 20 см в лявото око. За Никола протестът завършва в линейка, където му правят промивки заради нетърпимо паряне по лицето и очите, продължаващо часове. Толкова продължи и напрежението под прозорците на властта, а в края на деня пострадалите надхвърлиха 120 души. Голяма част от тях – полицаи. Една от бомбите попадна между щита и лявата ми ръка, където се взриви и щитът ми беше счупен. Пострадах, като бомбичка влезе между щитовете на колегите и моя. Попадна на ръката ми, опитах се в един момент да изтласкам, тя гръмна и ми изгори ръката. Реакцията на униформните служители дойде след повече от час кръгово отбрана с щитове и каски. По едно време направо се чудехме какво се случва, понеже около един час на бомбандираха и чакахме, нали, някаква реакция от страна на началниците да предприемем някакви действия. Час и половина ние бяхме непрестанно подложени на тази бомбандировка. А нараняванията на протестиращи и полицаи след кървавите сблъсъци са като след война. Порезни рани по крайниците и лицето и обгазяване от взривни вещества, които според полицията са били съхранявани в лагери на демонстрантите. Широко прокламираните палаткови лагери като свободна форма на протест в един момент се оказаха много добро прикритие на част от протестиращите за складиране, казвам, на самоделни взривни устройства, на част от твърдите предмети, които хвърляха. На един от филтровъчните пунктове тази сутрин колегите намериха коктейл Молотов. След сблъсъците са задържани над 120 души, 60 от тях с криминални регистрации.